Една история на успеха, започнала преди 25 години в София и основана на етика, отговорност и прозрачност. Една организация, обединила над 100 от най-големите и успешни компании в България, чиято споделена визия допринася страната ни да е още по-добро място за инвестиции, работа и живот. 25 години български форум на бизнес лидерите. 25 години променяме България заедно. Началото на българския форум на бизнес лидерите е през ноември 1998 година, когато организацията се създава по модела на Международния форум на бизнес лидерите, за да насърчава бизнес етиката, отговорността към обществото и природата и устойчивото развитие на бизнеса. На учредяването присъстват президентът Петър Стоянов и тогавашният принц на Уелс, днес крал Чарлз III. След първите инициативи на форума е изготвянето на стандарта за бизнес етика, който е актуален и днес. Форумът на бизнес лидерите организира срещи с високопоставени представители на институциите, конференции и семинари. Форумът създава възможност за нови бизнес контакти, родили безброй партньорства и сътрудничества. През 2003 година българският форум на бизнес лидерите отбелязва петата си годишнина с втората визита на принца на Уелс у нас, както и с първото издание на наградите за отговорен бизнес. Една от нашите емблеми и до днес. Вече 25 години изграждаме мостове, всички партньори. Подкрепяме социални каузи и популяризираме добрите практики. 25 години насърчаваме иновациите и успешните бизнес истории. Стимулираме лидерството и равните възможности. И не на последно място, играем по правилата. Печелим трудни победи и вярваме, че заедно можем да постигнем още повече.